Динамична зимна обстановка в страната. Снегът и силният вятър затвориха пътища, скъсаха електропроводи и направиха придвижването невъзможно. Собственици и служители на затворени заведения протестираха пред Министерския съвет с настояване да отворят от 1 февруари. Нямам пари, нямам с какво да живея. Спорът между Брюксел и AstraZeneca продължава заради невъзможността да бъдат доставени обещаните количества ваксини за Европейския съюз. Това е посветило нас 18. Добър вечер. Силен вятър и обилен снеговалеж осложниха обстановката на много места в страната. Села останаха без ток заради скъсани електропроводи, пътища са затворени, има закъсали автомобили и автобуси, придвижването е силно затруднено. Най-сериозно е положението в областите Варна, Бургас и Шумен. Нашите репортери в критичните места през целия ден отразяваха проблемите и разказваха за тях. Ще го направят и сега, първо към Варненска област, защото общините Суворово и Долни Чифлик обявиха частично бедствено положение. В района има населени места без ток и затворени пътища, като заради динамичната обстановка данните се променят непрекъснато. С последна информация включваме Нивелина Няголова. Нивелина, къде зимното време прави най-сериозни проблеми и има ли някъде бедстващи хора? Здравей, Нора. Всъщност няма бедстващи хора, което е хубавото, но навсякъде, където има открити части, където вятъра е силен, има проблеми с зимната обстановка. Във Варна силният вятър създаде проблеми. Имаше десетки сигнали за счупени клони и дървета. Екипите разчистваха главни булеварди и улици в града, макар че пътищата са почистени. Много от автобусите се движат с закъснение дори в момента във Варна. В цяла Варненска област отново силния вятър, 22 метра в секунда, с много силни порови на моменти, създаде проблеми. 16 са населените места към този момент във Варненска област, където няма ток. Частично бедствено положение му обявено, както и ти каза, в Долен Чифлик и в Суворово. Там всичко е затворено. Информация от последния час. Има закъсал автобус с 40 работници до село Яребична в община Аксаково. Има счупени прозорци на автобуса и екипи с тежка техника се опитва да стигнат до тях, за да помогнат на хората и да издърпат автобуса. Пътят Варна-Добрич днес е затворен от обяд. От областна администрация казаха, че вероятно пътят ще остане затворен през цялата нощ, защото е изключително трудно на екипите да вадят закъсали автомобили и тежкотоварни камиони. Къде още създаде проблеми зимната обстановка във Варненска област? Вижте в репортажа. Затворените пътища във Варненска област към момента са Аксаковска панорама Кичево, Кичево Оброчище, Въглен Каменар, Варна Добрич и Вълчи дол Суворово. Има затворени и по-малки междуселищни пътища. По-рано днес до село Куманово имаше блокирана линейка с пациент за хемодиализа, а междуселищни автобуси закъсаха в района на Кичево и Каменар. Хората бяха изведени. Работата на почистващите машини е затруднена и от преспите, които се образуват по пътя, и от заседналите коли. Ние си говорим по станциите постоянно и казаха, че пътя е бил отворен. Тръгнаме да разтоварваме, ама до тук и... Има обърнат камион на Изворско, който се е завъртял и няма ли възможност да го изтеглят в момента. Чакат специализирана техника. И тия закъсалите камиони чува нагоре, да. С БТР няма друга техника, която може да изкара. Ние просто слязахме в момента, не може да се върнем. Във Варна пътищата са почистени и движението е нормално при зимни условия. Затвориха за движение автомагистрала Тракия в отсечката от село Зимница до Бургас заради силния вятър и снегонавявания. Няколко населени места в Бургаско са без ток заради лошото време. Още за ситуацията в региона ще разберем от Давид Сукнаров. Здравей, Давид!
Здравейте! Буквално преди секунди автомагистрала Тракия беше пусната отново за движение. Аз се намирам на разклонът за Карнобат, където може би през целия ден именно тук беше най-тежка ситуацията, тъй като мястото е изключително открито и заради силният вятър снегът от полето се пренасеше на асфалта и въпреки постоянните почиствания пътното платно оставаше заснежено. На всички подходи към автобана бяха изградени мобилни КПП-та, където полицейски служители разясняваха на шофьорите, кои са обходните маршрути, откъдето да продължат. Именно от София към Бургас пътят беше през село Зимница, към Петолъчката, оттам към Айтос и Карнобат и така до Бургас. През целия ден трафикът именно по този обходен маршрут беше изключително интензивен, но повече за обстановката в Бургаско вижте в репортажа. Десетки снегорини вече 6 час почистват магистралата. Трудности създава силният вятър, който не отихва. Трудно е, трудно е, видиш какво става. Навяло. Еми сега го обработяхме и чакаме да реагира солта и ще го изхвърлим. С какво се обработва? Сол. А защо се слага? Ами да може да разтвори замръзналия сняг. Да. Непрестанният вятър образува така наречената фуния, която е изключително опасна, ако шофьорите минават през нея. Снега, който е натрупан на полето от силния вятър, се вкарва на платното и се образува мъгла. Тази мъгла способства да няма видимост. Снеговалежите създадоха проблеми с електрозахранването в почти цялата Бургаска област. Близо 20 села останаха без ток, още от снощи, без електрозахранване с село Димчево и Маринка. Той идва, спира. И телевизиите ги няма. Който е с ток, ще му е студено. След 12 часа е спрял. То много дъжд се изсипа и много е тежък снега, явно има някакви проблеми. Екипи обхождаха през целия ден проблемните райони, за да отстранят авариите. Снегонавявани и заледени пътища и в Шуменско. Хора бяха евакуирани от закъсали автомобили в Преспите. Тирове също не можеха да се движат и закъсваха във Виелиците. Здравка Русева ще ни разкаже повече. Интензивен валеж и силен вятър затрудниха движението в Шуменска област. Този следобед няколко тира закъсаха между шуменските села Тимарево и Хитрено. Това е един от участъците, в които през зимата винаги се получават проблеми, защото там се получават изключително много снегонавявания. Шофьорите на тировете казаха пред БНТ, че пътят е доста заснежен, а под снега има лед. По-късно там дойде и снегово почистване. Техника. Закъсал автомобил имаше и тази сутрин близо до пътен възел Белокопитово. Той се е обърнал. Затворени пътища имаше в няколко населени места в община Венец. 24 селища в област Шумен тази сутрин бяха без ток. Електрозахранването беше възстановено в по-късния следобед. Заради липса на ток в помпена станция, днес без вода е и град Плиска. Снегопочистващите фирми продължават да чистят пътищата в региона. Обстановката постепенно се нормализира. Благодаря ти, Здравки, за информацията. Над 30 са населените места в Хасковска област, които часове наред са без ток. Някои села вече 20 час нямат електрозахранване. В Кърджалийска област също има проблеми с електропреносната мрежа. 80 машини почистват пътищата в Хасковска област от снощи, 26 работят на територията на града. Паднали клони от дървета създадоха проблеми в някои райони на областта, затворени за движение обаче пътища няма. Причупени клони на дървета и паднали стълбове оставиха десетки населени места без ток. Малко сняг много порази, защото е мокър и доста аварии имаме, както паднали жици, така и един стълб от тези желязните е паднал, който пък е такъв с разклонение. Близо 20 часа без ток и вода е хасковското село Динево. На дърва са топлим. Дърва и въглища. Имам обаждане от хората, запитване, ще има ли ток, няма ли да има, защото имаме хора с парно, с водни рези, които са и ги е страх просто да не останат тази вечер без отопление. Екипите на EVN работят през целия ден по авариите, като очакванията са до вечерта навсякъде електричеството да бъде възстановено.
Парламентарната правна комисия прие на второ четене предложенията на управляващите за търсене на наказателна отговорност от главния прокурор. Депутатите гласуваха текстове, които се различават от първоначално предложените. Управляващите от ГЕРБ предложиха специалния прокурор, който да разследва евентуални данни за престъпления, извършени от главния прокурор, да разследва и заместниците на обвинител номер едно. Кандидати за поста могат да издигат минимум шестима членове на пленума на Висшия съдебен съвет, а не както досега само от прокурорската колегия. Прие се и възможност за самономиниране. Изборът ще става с мнозинство от минимум 15 гласа от членовете на ВСС, а не както беше предложено с обикновено мнозинство. Прие се също отказът за образуване на разследване срещу главния прокурор да може да бъде обжалван пред специализирания наказателен съд. По част от предложенията от БСП се въздържаха. Против промените гласуваха само депутатите от ДПС. Собственици и служители на затворени заведения протестираха пред Министерския съвет с настояване да отворят от 1 февруари. Вчера част от представителите на бранша се договориха с здравния министър Костадин Ангелов ресторантите да започнат работа на 1 март, а нощните заведения, ако позволява епидемичната обстановка, от 15 март. Зоя Велинова беше на протеста днес. Зоя, какви са основните искания на протестиращите и ще издържат ли затворени заведенията още един месец? Добър вечер. Оказва се, че ресторантьорите не искат да чакат, искат да отворят БСС по-рано от датата, която вчера техни колеги от Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация договориха с здравния министър Костадин Ангелов. С други думи, искат да отворят от 1 февруари. Освен това, те настояват да им бъдат изплатени всички обещани помощи и обещетения, когато бяха затворени. Твърдят, че досега не са получили парите. Между другото, вчера министър Ангелов ги увери и се ангажира, че това ще стане до края на месеца, с други думи, до края на тази седмица, но ето и подробностите. Под мотото «Марш към свободата» ресторантьори от различни градове се събраха на протеста, организиран от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията в България. Те не искат да бъдат повече затворени, а мотивите им са, че ресторантите не са опасни и не са причина за разпространението на коронавируса. Помощи така ленче не съм получил, когато е започнала пандемията. Дават се едни празни обещания и всеки път срока се променя. Нямам пари, няма с какво да живея. Те обещаха много неща. Нищо не се случи обаче. По принцип трябва всички сме заедно. Няма нощни, няма дневни. В смисъл ресторанти, всички трябва да бъдат отворени. Все пак и там работят хора, там също изхранват семейства, плащат сметки. Защо да министерствата не затворят примерно за 3 месеца, никой да не работи от тях? Да не взимат заплати, да не взимат нищо. Как се чувстват те? Ни не устройва това, което постоянно обещават. Просто всеки път едно и също, а също време не се случват нещата, които обещават. Ресторантьорите все още не са решили дали ще отворят масово от 1 февруари, в противоречие на заповедта на здравния министър, както направиха колегите им от Чехия и Италия. Мина днескашния протест, ще прецениме с оглед на резултатите от протеста, но най-вероятно и това ще се случи. От 1 февруари, ако не ни отворят, най-вероятно повечето колеги ще отворят сами. Протестиращите поискаха оставката на здравния министър, защото по думите им води война с тях. Иначе протестът протече мирно, без инциденти и провокации. И все пак едно уточнение. Днес ресторантьорите, които протестираха, разпространиха видео, в което според тях заместник-председателя на Народното събрание и лидер на НФСБ Валери Симеонов се показва на прозореца на Народното събрание и им показва среден пръст. Със специално уточнение и специална декларация от пресцентъра на Валери Симеонов заявяват, че той наистина се е показал през прозореца, но в никакъв случай не е правил неприлични жестове. Освен това, той подкрепя ресторантьорите и е за отварянето на ресторантите. Така че това е към вас, колеги. Благодаря ти за включването, Зоя. Заради по-строгите мерки, България има нисък брой заразени и настанени за интензивно лечение. Така премиерът Бойко Борисов отговори на исканията на част от ресторантьорския бранш за по-ранно отваряне и на твърденията им за забавени плащания. Антикризисните мерки и помощи на държавата са за близо 3 милиарда лева –
2 милиарда лева за бизнеса, а още 1 милиард за пенсионерите. Над 50 000 фирми са получили държавна подкрепа до момента. 300 са спасените работни места, отчете Министерството на икономиката. Забавенията в изплащанията са минимални. Премиерът заяви още, че България е с добри резултати по брой заразените и като страната, цитирам, майсторски реагира на предизвикателствата. Нашите показатели в момента по брой заразени, починали и съответно в интензивните структури е най-добър. И вместо да му се радваме, сега ще си търсиме начин, по който да избухне пак пандемията и да затвориме всичко, както в другите държави. Трябва ли да го направим? Разбираме ги и тях, затова и Социалното министерство и икономиката толкова мерки за подкрепа. Огромни пари! Компенсациите на работниците и служителите се изплащат много интензивно. Вече са изплатени 10 милиона лева на 37 хиляди работници и служители. Общо са кандидатствали около 42, така че на около 3 хиляди е отказана за момента тази компенсация поради различни причини, най-вече защото не отговарят на условията и на кода за икономическа дейност. На всички останали, вероятно до 31 януари, всички компенсации за ноември и за декември ще бъдат изплатени. Неочаквано високи подземни води и плаващи пясъци са основната причина за спирането на третата линия на метрото миналата седмица. Това обявиха днес от столичния метрополитен. Кога обаче ще бъде отстранен проблемът и станция Хаджи Димитър отново ще бъде пусната, все още не е ясно. Подробностите сега от Гергана Гайдарова. Максималното повишаване на подземните води в района на станция Хаджи Димитър, предвидено в геоложките проучвания на участъка, е 5 метра под нивото на терена. Проливните валежи от преди седмица обаче оборват това предвиждане. Нивото на река Перловска се е повдигнало, цялата територия в района е била наводнена и буквално подземните води са били на нивото на терена. Друг проблем е, че в геоложките проучвания не са засечени плаващи пясъци, които също са усложнили ситуацията при обилните валежи. Проучванията, както изискват нормативите, са правени през 50 метра. Но тая зона, за съжаление, около 10 метра, където се очертава тази леща от плаващ пясък, просто тя не е попаднала в тия 50 метра. В резултат на високите води хидроизолацията в участъка е притиснала подложния бетон от вътрешната облицовка и това е довело до повдигане на релсовия път. За да не се стига до тази ситуация отново, в момента ремонта се прави по нов проект, в който са предвидени подпочвени води на нивото на терена. За съжаление, работата върви бавно, защото трябва много да се внимава и на този етап не може да се даде някакъв конкретен срок за отстраняване на проблема. Разходите по ремонта, както и пропуснатите ползи, ще бъдат за сметка на фирмата изпълнител на проекта, уверяват от общината. Европейската комисия иска да направи договор с фармацевтичната компания AstraZeneca публичен. Спорът между Брюксел и компанията заради невъзможността да бъдат доставени обещаните на Европейския съюз количества ваксини срещу COVID се изостри. Най-напред беше съобщено, че разговори между двете страни днес няма да има, но по-късно стана ясно, че преговорите все пак ще продължат тази вечер на среща между представители на фармацевтичния гигант Еврокомисията и държавите членки. Темата следи кореспондентът ни в Брюксел Десислава Апостолова. В договора с Европейската комисия няма обвързваща клауза за задължителна доставка на определени количества ваксини за Евросъюза, а обещание да направим всичко по силите си, за да изпълним поръчките. Това казва днес в интервю за няколко европейски медии изпълнителният директор на AstraZeneca Паскал Сурио. Според него Великобритания е подписала договор за доставка на ваксини по-рано от европейските държави и затова британците първи трябва да получат заявените количества. Еврокомисията обаче не е съгласна с тълкуването на Сурио. Брюксел очаква фирмата да достави договорените за европейските държави количества на време.
Позицията, че компанията не е задължена да достави ваксините, защото споразумението не я задължава, а изисква от нея да направи всичко по силите си, не е нито коректно, нито приемливо за нас. Ние подписахме рамково споразумение за продукт, който тогава не съществуваше и който все още не е одобрен. Подписахме го именно за това, за да сме сигурни, че компанията ще гарантира производството на ваксината предварително, за да могат доставките на определени количества да бъдат направени в деня, в който ваксината бъде одобрена. Еврокомисията смята, че невъзможността да се доставят количествата ваксини нарушава духа на договора. Брюксел също така не приема и логиката, че Великобритания първа трябва да получи ваксини, защото по-рано е подписала договор. Този принцип може и да важи за кварталните месарници, но не и в договори и в никакъв случай в нашия договор. В него няма клауза за преференциалност, нито се дава предимство на производствени мощности в Великобритания или Европейския съюз. Еврокомисията иска да направи споразумението с фирмата публично. Брюксел настоява, че има право да получи всички заявени дози, още повече, че е инвестирал 336 милиона евро предварително, именно за да гарантира доставките. Някои държави, като Италия, вече заплашиха, че ще заведат дела. От Еврокомисията обаче искат да се разберат с компанията извън съдебната зала, защото делата ще се проточат с месеци, а може и години, а ваксините са необходими за държавите в Евросъюза сега. Москва и Вашингтон се договориха за продължаване с 5 години на договора «Нов старт» за ядрено разоръжаване, който изтича на 5 февруари. Пробивът дойде след първи телефонен разговор между Джо Байден и Владимир Путин. Американската страна е поставила остро редица проблеми в двустранните отношения, включително руските хакерски удари, намесата на Москва в американските избори, руската агресия в Украина и отравянето на Алексей Навални. Кремъл определи разговор като делови и откровен. Президентът Байден даде да се разбере, че Съединените щати ще отстояват твърдо националните си интереси в отговор на руски действия срещу нас или нашите съюзници, обяви Белия дом. Сред темите е била и хакерската атака срещу компанията SolarWinds през декември. Според Вашингтон, зад нея стои руското правителство. Пробивът във фирмата за управление на мрежи е позволил достъп до данни на Microsoft, Министерствата на вътрешната сигурност, отбраната и търговията. Поставила и въпроси като хакерската атака срещу компанията SolarWinds, съобщенията, че Русия обявява награди за главата на американски войници в Афганистан, намеса в изборите през 2020, отравянето на Навални и отношението към мирни протестиращи от страна на руските сили за сигурност. Джо Байден къса рязко с линията на Доналд Тръмп по отношение на руска намеса в американските избори, отбелязват наблюдатели. Предишният американски президент изразяваше съмнение по въпроса, но Вашингтон вече е категоричен. Белия дом продължава да вижда в газопровода Северен поток 2 лоша сделка. Въпреки разногласията, Джо Байден не търси конфронтация, а възможности за сътрудничество, където то е възможно, коментира BBC. Двете камари на руския парламент вече ратифицираха продължението на договора «Нов старт». Пред форума в Давос президентът Путин го нарече стъпка в правилна посока, но предупреди. Повтарям, че ситуацията може да се развие непредвидимо и неуправляемо, ако разбира се не бъде направено нищо това да не се случи. Договорът ограничава ядрените заряди на всяка от страните до 1550, а носителите и тежките бомбардировачи до 800. Доналд Тръмп обвързваше продължението на договора с включване и на Китай. Няма условия да се говори за презареждане в отношенията между Москва и Вашингтон, заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той оспори дори самият термин на фона на разногласията, проличали при телефонния разговор. В Париж продължава една необичайна седмица на модата, без публика и почти без звездно присъствие. От Шанел обаче успяха да представят своята колекция пролет-лято 2021 по аристократичен и изискан начин. Както винаги, френската модна къща избра Гран Пале, а атмосферата напомняше повече на семейно събиране или сватба, отколкото на ревю. Сред малкото гости бяха актрисите Пенелопе Круз, Марион Котияр, Ванеса Паради и дъщеря и Лили Роуз Деп. Всички те са били музи на покойния творчески директор на Шанел Карл Лагерфелд. Наследничката му Виржини Вияр показа красива и стилна колекция, в която акцент са пастелните тонове и черното, а материите органза и тюл. Финалът на ревюто беше запазен за красива булка, която пристигна на бял кон. А
финалът е за една малка сърничка, която се оказа родена с късмет. Бебето било открито изоставено и измръзнало в гората край Вишеград в Босна и Херцеговина. Мъжът, който го намерил, го донесъл в дома на семейството на Горан и Младена. Те отглеждат крави и имали мляко, с което да го хранят. Веднага приели сърничката като своя любимка и се грижили за нея, докато укрепне. Сега тя излиза в гората всеки ден и е достатъчно силна, за да ги напусне, но вместо това се завръща всяка вечер в дома си, където я посрещат с любов. Следва предаването още от деня с Поли и Златарева. Първият гост е вицепремиерът Томислав Дончев. От мен приятна вечер и довиждане.